Здравейте! Днеска сме тук на една нива, която е тук-що изорана, има бутси. И в момента съм взел с мене два уреда. Единият е Triple Score, другият е MyLab Xterra Elite. Ще ги сравниме двата, понеже са на идентични цени, с идентични характеристики. Кой ще се справи по-добре на буца, понеже аз, когато видя такова поле, предпочитам да работя за Simplex Triple Score, с Nocta Triple Score, извинете. А когато е такава ливадата отъпкана, вече предпочитам MyLab Xterra Elite, че е малко по-спокоен като уред. Но да видим все пак какво ще стане, като сложим една монетка под буца, как ще ги чуват два. Така, значи да запалим уреда. Сега ще направим тест тук как ще чуе монетка. Ето е монетата, 2 стотинки от 1912 година. Как ще чуе монетата в буцата, под буцата, и ако сложим някакъв камък върху буцата. Просто, нали, в момента има такива изорани ниви и не всички уреди успяват да се справят добре, когато има такава оран, и доста търсачи изчакват да бъде оправена нивата, за да може да дойдат и да потърсят, понеже от опит знам, че доста сигнали се губят. Но да видим как ще се справи елита. Сега настройките, с които ще работим, парк 2, поле 2, извинете. Така. Да отметаме честотите. Така. Така, грунда неутрален в момента, така ще работиме. Така. Всичките полета без минус 16 ще бъдат включени за дискриминация. Скорост на възстановяване, тя е до 3, слагаме я 2. И Iron филтъра минус 1. Да видим какво ще се случи. Така. Тези 2 стотинки ще ги сложиме под буцата. Значи ето тук слагаме буцата. Ето я, не е малка буцата. И ето така. Сложихме буцата тук. И почна да очернява. Така, сега този уред го изключваме за малко. И тук имам и Triple Score. Да видим сега. Triple Score също няма да го грундираме. Така. Да видим настройките. Така, скорост на възстановяване 4, DT-то 0. Така. Iron филтъра също на 0. Така, да видим какво ще стане. Вие кажете дали това не е по-добре в буца. Така, това е на M1. Айде да видим Multi 2. Multi 2 е доста по-лош. Multi 3. И в Multi 3 не е толкова продуктивен. Да видим пак Multi 1. Не бих казал, че е добър сигнал, но го долавя. Сега ще направим също нещо и с елита. Ще смениме честотите, за да сме максимално коректни. Така, значи в момента сме на
поле 2, сега ще отиваме на поле 1. Все едно няма никой отдолу. Търкам в буцата. Не, значи загубихме тотално сигнала. За това говоря, че не всички машини могат да се справят на такава буца. Айде така да провериме какво ще се случи в друг режим просто. Така, сега ще отидем в режим на парк 1. Така, слагаме пак отдолу монетата. Така, буцата си е тук. Така. Взимаме трипл скор. Така. Сега трипл скора го караме в парк. Играе, двоен сигнал дава, но ще се зачудите и ще решите да го изкопаете. Така че моят фаворит е трипл скора на такава нива. Но когато съм на такова поле, предпочитам елит. По-спокойно урете и просто е малко по-голямо удоволствието, когато си с него. Но на такава нива, която е изорана, предпочитам трипл скора. Надявам се да ви е било полезно това видео и да знаете, да може да решите кой от двата уреда да вземете, понеже и двата са идентични като цена и характеристики, но просто единия има предимство пред другия в определени условия. И това е от мене. Абонирайте се и до нови срещи! Търсим съкровища в земята, тази катерим хълмове с хъс. С метал детектор свят откриваме в повта и ни ви влизаме. Златни монети под пръстите ни скрити, с приятели споделяме тези митове забравени. Слънцето бие, ние се смеем, животът кратък е, за това история търсим. Златни монети под пръстите ни скрити, с приятели споделяме тези митове забравени. Слънцето бие, ние се смеем, животът кратък е, за това история търсим. Клуб по метал детектив София, на всичко сме готови, с бирки и търсене. Скарата загрява, докато ние търсим. Купуваме карти стари и търсим, историята въртим, ленти разпитаме. Никога не знаем какво ще открием, но със сърцето знаем, ще се посмеем. Нощите летят, да звезди светят, кладенци скрити на нас ни говорят. По реките плаваме с вълна, търсим да пия с нашите времена. Клуб по метал детектив София, на всичко сме готови, с бирки и търсене. Скарата загрява, докато ние търсим.
знаем, ще се посмеем. Нощите лекята, звезди светят, кладенци скрити на нас ни говорят. По реките плаваме с вълна, търсим да пия с нашите време.